Те са един е изкаран по принцип за двата. Бих се става хляга, става нещо. Както да го задатим и че са. Първи на бонус на четвърта на бонус. Вторите. Съм стак от блокчета, могат да слизат долу. Така. Ние предлагаме конкретни текстове за промяна в наредбата за водно-спасителната дейност, както и за изискванията за медицински служители и персонал по плажовете. В какво се състои тя? Първо, ние за водните спасители, за морските спасители конкретно искаме Национална спортна академия, където има достатъчно плувни спортове, така, може би най-добрите плувци са в Национална спортна академия, да бъдат обучавани там от академията като морски спасители и съответно, когато бъде обучен и положи успешно изпит, ако самия спасител, студент от Национална спортна академия пожелае да работи тук на плажа, да му бъде признан стаж. Защото сега те, тук работата при нас, ние ме признават като стаж и това за тях е допълнително утежнение. Другата наредба, която искаме да бъде променена, това е тя касае Министерство на здравеопазването и конкретно това студентите по медицина, които са завършили втори курс, да имат право да практикуват тук при нас на морските плажове, защото те в момента практикуват по болничните заведения и там им признават стаж. А тук при нас не само, че не могат да практикуват и не им признават стаж и това ги спира. Отборите, но там е малко по-трудна ситуацията, защото те имат състезания и в чужбина, и в България, и там е малко по-трудно да може да вземем и състезатели, защото трябва да се покриват нормативи, там имат изисквания и е трудно. Нас трябва да обхванем младеща, която не е заета. Ние това не е целта на нас, да хваним хората, които не са заети и тях да вкараме в тази ситуация.